Тази година съм особено благодарна, че живея в тази чудесна страна, България. Именно заради българския народ, аз съм оптимист за бъдещето на България и за отношенията между нашите две страни. През последните 30 години Съединените щати и България успяха да засилят военните, търговските и личните взаимоотношения. Тези взаимоотношения преминават на ново ниво, особено след историческата среща между президента Доналд Тръмп и министър-председателя Бойко Борисов, подчерта посланник Херо Мустафа. Тя допълни, че стремежът в бъдеще е сътрудничеството в три основни области – отбрана, икономика и енергетика. България и Съединените щати установиха здрава връзка в областта на отбраната и сигурността веднага след падането на комунизма. От тогава Съединените щати са инвестирали над 50 милиона долара в български военни обекти, в които се провеждат многонационални съюзнически учения. Първото ми посещение тук беше в общата ни база в Ново село. Един прекрасен пример колко добре нашите сили работят заедно. От приемането ни в НАТО България е сигурен съюзник на Съединените щати, подчерта посланикът и похвали усилията на страната ни за достигане на 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана, както и инвестициите в модернизация на армията. Като част от нашето стратегическо партньорство, ние ще започнем нов диалог за изграждането на 10-годишен план и двустранно сътрудничество, за да се противопоставим на заплахите по море, кибер и хибридните заплахи в Черноморския регион. Съединените щати ще продължат да подкрепят усилията на България за осигуряване на този вид защита и ще осигурим достъп до американските високотехнологични системи за отбрана. Също така проучваме и възможността Съединените щати и България съвместно да произвеждат различни компоненти, свързани с отбраната. Относно икономиката, Херо Мустафа отбеляза, че американските фирми са инвестирали над 2,5 милиарда долара в българската икономика под формата на ноу-хау и капитал. По тема енергетика, посланникът изтъкна, че тя е ключова тема за Белия дом и подчерта, че газовата връзка с Гърция и терминалът за втечнен газ Александрополис ще направят страната ни надежден доставчик на потоци от газ. Американският посланник допълни, че предстои у нас да пристигнат експерти, които да подпомогнат бъдещото изграждане на АЕЦ Белене.